И здравейте, хора! Сега ще ви покажа как да си направите ваша собствена игра в Roblox. Сега, някои хора се опитват да направят игра, обаче не знаят кой бутон какво прави или как да направи нещо. Затова в това видео ще обясня как една игра да направите много популярна. Но да ви кажа, това няма веднага да стане, че трябва да чакаш поне седмици, месеци, но ще трябва да я апдейтваш, ще става по-хубава и по-хубава. А сега ще ви покажа как да направите. Сега първо трябва да изтеглите Roblox Studio. Като го изтеглите, това ви излезе сега където са. И сега тук има някакви бутони сега, където пише, например, File, Home, Model, Avatar, Test, View, Plugins. Сега първо почваме с File. Тук в File има Open from File, което отваряш файл, което оттам може да го изпратиш на приятела и твой приятел да прави играта. Също, ако отидеш надолу, има Publish to Roblox. Това е да публикуваш в Roblox, защото когато го качиш в Roblox играта ти, ще пише, че не си я публикува. А когато направиш играта, след това трябва да снеш това, Publish to Roblox, за да може да се публикува. А сега ще науча ATS какво означава. Така, като натиснеш Home, тук има някакви. Първото е Select, което това е за местене на нещо. Ето, слагам например. Ето едно столче. Като го натиснеш, може да местиш предметите. Второто е Move, което може да ги местиш. Третото е Scale, което може да го правиш по-голямо, колкото си искаш голямо. Може да ги правиш много малки. А последното е Rotate, което може да ги завъртяваш на която иска посока. Например, искам да е наобратно и така, след това така, нещо такова. Да. И да ви покажа, също, когато с десен бутон, ако сте на компютър и сте на мишка, когато натиснеш с десен бутон на предмет, идва и това нещо. Cut, Copy, Duplicate, Delete, група са Model, група са Folder. Сега ще кажа няколко неща по начин. Първото е Duplicate. Като натиснеш, идва още едно като това. Това е, защото пак да не цъкаш нещото, да не гледаш как да се прави и да ти е много трудно. Затова има Duplicate. Другото е Delete, което, триеш предметите. Така. И да, това Delete и Duplicate са най-честите неща, бутони по-точно да кажа, които хората ги ползват. Сега тук пак да се върнем. Сега научихме какво е Select, Move, Scale, Rotate. Тук отиваме на това. Тук сега тези неща сега са да ви са включени, защото ако не са включени, ако натиснеш, идва ти такова, което може да правиш неща. След малко във видеото ще ви покажа за какво се означават, какво се правят с тях. Toolbox е това нещо. При вас това нещо трябва да е тук. Обаче може да го преместиш където си искаш. Но аз съм го преместил тук, защото ми е по-добре за мен. Ако искате, вие си го преместите където ви е по-удобно. И тук може да взимаш неща. Например, сега взех
голям робот. Ето. Може и още други неща. Сега, отиваме към Part. Part е, и тук виждате Blocks, Sphere, With, така някакви неща. Като натиснеш, идва ти едно такова нещо. Един блок. С него се правят паркури. Ето, например, сега ще направя един паркур. Така. Така, например, слагаш. След това Duplicate. Така. След това пак Duplicate. И така. Този бутон Play, когато го натиснеш, тестваш играта. Сега тези неща паднаха, защото нямам Anchor. За да не падат, трябва да ги селектваш. С ляв бутон задържаш и избираш. Натискаш Anchor и вече не падат. Ето, и сега мога да тествам играта ни. Това е Part. Ама не само купчета дава. Може и други неща. Ето къде идваш, сменяш го на това, например. И ето, дава ти квадрат. Не квадрати, а кръгчета. Нека на това. О, даде ми триъгълник. Да. И така се правят. И с тях му правиш някакви неща. Най-много се правят обита. По-точно паркури. Сега отиваме към най-важните неща, които са как да направиш играта си хубава. За да направиш хубава игра, трябва първо да направиш земя. Сега това нещо много е грозно. Направо, когато влезат в играта ти, веднага ще излязат, защото е много грозно. Затова, сега ще ви обясня за това, което ви казах, ще ви обясня. Сега, когато отидете, тук виждате някакви. Тук, както виждате, има Smooth. Не Smooth. Първо почваме с Draw. С него мога да правиш трева. Ето. Колкото си искаш трева. Другото е Sculpt, което мога да го правиш колкото си искаш. А Smooth, което ви казах, маха тревата. Ако не сте объркали, така, тук съм объркал. Взимате Smooth и го триете, колкото сте сгрешили. Понякога при някои хора става да остане малко трева. Вижте сега как остана трева. Трябва да отидете точно върху нея и да я изтриете. Да, тук мога да правиш колко искаш. Например, мога да правя 60, което вижте колко голямо и направо, вижте колко по-бързо. Сега ще го направя по-малко, защото много лагва. Да. Не го правите на 60, защото много ще лагва. И да. Сега. Така. Сега ще ви кажа как да направите хубава игра. Значи, знаете ли, когато влизате в игри, ако играете Roblox, сега някои могат да не играят Roblox, аз се казвам за Roblox. Когато влезете в Roblox, някаква игра, нали знаете, че има някакви неща. Например, топка, когато я пипнеш, умираш и някакви други неща. Това не е нормално. Вижте, ето, например, когато направя една топка, искам, когато я пипна, да умра. Пипам, не умирам. Тогава си казваш, и тогава как се прави? Ами, така се прави. Когато това плюсче натиснеш, виждаш това нещо. Сега, тук има скрипт, decal и някакви други неща. Ето го скрипта. Като натиснеш скрипт, идва ти това нещо. И пише print hello world. Тук трябва да пишеш някакви неща. Така, например,
някакви неща, например. Ако не знаете как се правят скриптове, да ви кажа, даже и аз не знам как се прави скриптове, защото наоборот има толкова неща да се науча. Може просто, ако искате да направите топка, която ви убива, така му напишете Blade Ball. Или просто Ball. Например, направиш Ball. Не знам. Може би, не знам. Трябва да напишеш нещо и ще дойде тук. Мисля, че това. Ето, вижте. От това сега се прави със скрипт. Ако дойдете тук, вижте, има Fire, което прави огън. Point Light. Point Light, даже не знам какво означава. Up and Down and Script. Това, ето, това го е направил и Don't 85. И тук, както виждате, пише се такива неща. Много трудно е за запомняне. Даже и аз не мога да запомня. Ама ако правите игри и не се отказвате, някой ден ще се опитате. Ето. Local part, равна script, точка parent и някакви такива неща. И сега, когато влезем, мисля, че ще трябва да ни убие. Но, тя скача. Като я пипне, вижте, убива ни. Да, сега не знам защо бяга. Добре. Както виждате, трябва скриптове да се правят, а те са много трудни. Ако искате, не се мъчите да правите скрипт и да научавате, така просто напишете Ball Killer и изберете тази топка или някаква друга, която искате. И да, както виждате, аз много неща съм писал, защото аз изобщо не знам как се правят скриптове, затова пиша каквото се може, за да нещо, което искам, обаче не мога да го направя, защото трябва скрипт. И затова гледам същото, обаче да има скрипт. Сега, знаете, има песен. Когато тук дойдете на Models, има тук Models, Plugins, Audio, Images, Message, Video и Fonts. Натиснете Аудио. И тук има много песни. Ето. Да, която си искаш, може да избереш. Например... Ето, например... Чакай. Да си избереш. Айде, например... Добре, айде, например, си избирам тази. Коя беше? Айде, тази си избирам. Като я натисна, идва тук. Ето. Идва. И като почнете, сега не работи. Но изчакайте малко, само да... Защото аз това... Ето е песента. И чакайте малко. Ето така. На Behariled, натискате Play on там нещо. Да. И чакай, май трябва да почне. Или не, чакайте. Тук има още едно. Playback. Не. Защото тук трябва да снем един бутон и ще може да поработи. Add Playing трябва да снете. Защото и сега има песен. Съжалявам, хора, аз се обърках. Не трябва да искате тест, а трябва да снете Playing. Сега,
Ето, имаме песен. Сега, трябва да сложим нещо, защото не може да е празно и нищо да направи. Трябва да сложим нещо. Сега, например, какво да сложим сега? Айде да сложим... ще сложим map. Ако не знаете какво значи map, ами това е map. Така. Не знам как да ви го обясня. Някакво място. И сега като почнеш, има песен и както виждаш, както виждате, и има тук неща. Сега, трябва да направим още нещо. Сега, много хора искат да направят нещо. Ето, например, искат да има тук бутон, например, който пише Kill All. И като натиснеш, искат 300 Robux. И когато го купиш, да убие всички. И тези Robux идват към тебе. И печеш Robux. Как се правят тези неща? Или правиш пак скрипт и там някакви неща. Или тук пишеш Kill All button. Ето, Kill All button. И може би така ще трябва. Или Kill All Game Pass. Тя. Значи, когато напишете Kill All Game Pass, тук натискате първото. И тук пише Open Me. Трябва да отворите. Сега, тук пише Put me in a server script service. Сега трябва да го сложите на Server Script Service. Ако не знаете къде е, просто го така потърсете. Ето. Server Script Service. И put in Started Queue. Started Queue. И сега имате Kill All бутон. Като влезеш. Има песен. И да слушам това. Хора, ще махна песента, защото много е дразнеща. Така, сега като влезете, виждате, сте тук. Като натиснеш този бутон, идвате тук. Would you like to buy Kill All? И иска 300 Robux. Като го купиш, убива всички, които са в сервера. Да. Това са за хора, които имат Robux. И те с половината Robux, мисля, че 250 или 280 или 90, идват към тебе Robux. Ама ще дойдат след няколко години. Ако искате някакъв друг Game Pass, тук може да сложите, ето, пишете Game Pass и както виждате, идва толкова много Game Pass. Ето. Да, има някакви случаи, които не й дава предмета. Сега си мислите какво казвам. Казвам, че понякога, когато го купиш, губиш се робъксите за нищо и не става. В другото ми видео ще ви кажа как в този случай да го оправите. Защото понякога, например, искам ето. Взимаме това. Например. Или не, айде да вземем нещо друго. Опа. Това го тривам. Например, това слагам. И има някои случаи, които не ти дава предмет. Тя. Чуеш там? Вижте. Първо, ако имате това нещо, не ви дава да го купите втори път.
Но ако го нямате, ще дойде едно нещо да искаш да го купиш. И като го купиш, не ти дава не ти дава предмет. В другото видео, както ви казах, ще ви кажа как да го оправите този случай. Защото това се случва на много хора и играта я репортват и играта е изтрита от Roblox и никога повече не мога да правите игра. Затова на другото видео ще ви кажа как да направите, защото да не ви изтрият играта. И да, тук ще е видеото, но още нещо ще кажа допълнително. Ако не знаете как се прави играта, тук идваш на Game Settings, Save to Roblox, тук пишеш някакво име на играта, description, play the game and have fun. И да ви кажа, задължително трябва да знаете английски, защото ако не знаете английски, няма как да напишете description, нито name, нито нищо. И да, ресетът сейв. Ако искате всички да влязат в играта, както ви казах, идвате тук, натискате Publish to Roblox. След това Publish to Roblox As и натискаш играта ти и след това натискаш синия бутон, е този. След това ще дойде още нещо и натискаш това, което има снимка. Ето шипка. Това, което има снимка и пак натискаш това и ще дойде едно нещо, натискаш хикса и махаш Roblox Studio. Хора, благодаря, че гледахте до края. Моля ви да лайкнете видеото и да се абонирате. Ако искате, напишете в коментарите дали ви е помогнало това видео. И от мен, чао!